Първия връх от Гургутевица. Върха Гургутевица. От Кабата. По билото на персенците, посока малкия персенк. Каква скала. Това е внушителна. Нещо внушително. Отдолу се иди от един сипи. На четири крака. Така съм намерил една площадка и го надолу как е. И отсреща има хубави гледки вече. Голям персенк е тук отзад. Мизар Гидик. Оние там не ги знам върху е оние. Това да не е айдарския камък. Може. Да, това сигурно е айдарски камък. Виж го там, да. Скалите отсреща. Айдарски камък, това трябва да е. А може да не е камъка, бе. Това е върхчето там. По билото е къде е голям персен, глухите камъни, айдарски камък. И оттам тръгва една пътека за към Изгрев. Някъде долу е дупката. Айдарската дупка. На Хадис царството. Е, долу. То тук не е по-малко на Хадис. Гарвана. Къде е? Къде е Колобара? От Удеви наследва. Не е по-малко на Ерликан. Виж как стал някъде. Е, нагоре мощи. На там. Продължава Гургутевица. Е, ги скалите. Ерликан. Или по гръцки Хадис. Да. Те е нали дяволското гърло. Те му казват, че е тук айдарската дупка. Големи скали. Не мога да добиш представа, така ги видиш. Да. Дали ще са, дали са доби представа на фотото? Не може. А затова го пуснах малко на, на картина. Откъде иди ми долу? Я гледай го. Айде! Тука, тука са тавите с бъклавите. Търчете, търчете нагоре. Така. Хубава разходка. Голяма жега надолу. И тука е топло. Това е за сега.